Здравейте! Доста често ми се оплаквате, че нямате енергия, защото я раздавате на хора не ресурс за вас. Хора, които ви мрънкат, хора, които ви се оплакват, хора, които само за себе си говорят. Затова днес заедно ще направим една практика, която да ви накара да си върнете личната сила и да се освободите от тази тежест. Седнете на тихо и спокойно място, затворете си очите и помолете пред вас да се появи човекът, който ви краде енергията. Вижте го как изглежда, какво носи, с какво е облечен, как се чувства, говори ли нещо. Искам да видите, че между него и вас има нишки, кабели, корабни въжета или нещо, което ви свързва. Погледнете този човек и му кажете: благодаря ти, че дойде. От теб има нещо мое. Моята енергия. Най-важното нещо, което аз притежавам. И днес по моята свободна воля аз желая да си я върна обратно при мен. Искам да си представите, че човекът е голям колкото вас. Започнете да му говорите. Кажете му, че днес аз по моята свободна воля желая да си върна жизнената енергия, която толкова дълго време ти отдавах. Тя е моя, не е твоя. И днес аз си я взимам обратно. Повторете това няколко пъти и си представете как тази енергия, вашата енергия, протича към вас от него, през въжетата, през кабелите, през нишките. И от него тя идва към вас. Тя пълни всяка клетка на вашето тяло и вие се усещате все по-силен, все по-здрав, все по-всемогъщ. Вижте как този човек лека по лека се смалява, защото вие си връщате вашата енергия и той остава почти без такава. Искам да си го представите, искам да го усетите. Да усетите тази сила и мощ, която се стича към вас от тези нишки и въжета. Когато човекът стане достатъчно малък, искам с цялото си желание и сила да разкъсате тези нишки, които ви свързват. Искам да се почувствате и да се усетите силен, всемогъщ и много енергичен. Кажете на този човек: моето при мен, а твоето при теб. И всеки тръгва по своя път. След което си дайте обещание, че повече няма да позволявате на никого да краде най-ценното, което имате, а именно вашата енергия и време. Надявам се тази бърза практика, която и толкова ефективна, да ви помогне и нямам търпение да ми споделите в коментар или на лично съобщение как се чувствате след практиката. Хубаво е да я правите поне една седмица. Поне една седмица, за да има постоянен ефект. Довиждане!